Здравейте отново, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се пряко от зал Владислав на комплекс Черно море във Варна, откъдето ще предадем и второто по време на първия полуфинален плейоф от мъжкото ни хамбално първенство между шампиона и носител на купата на страната Локомотив и съгражданите му Спартак. След първите 30 минути 19 на 10 за символичните домакини, които днес са в бяло и черно, техните съперници в синьо-бял спортен екип. За Локомотив започват на вратата. Виждам, че се е появил втория вратар Михаил Пенев. Опитният Чавдар Чернев с номер 2. Георги Атанасов сега, който стреля и бележи своят трети гол от началото на двобоя. Открива головата сметка. 20 на 10 вече за Локомотив. Останалите за бяло-черните с 5. Здравко Славов с номер 10. Виждам, че се е появил Галин Найденов. Така, изобщо наставника Никола Карастоянов на Локомотив дава шанс на тези играчи, които по-рядко се появяват в игра. През това второ полувреме да видим. И опитният, разбира се, Бранимир Балчев, голмайстора на железничарите, както и Теодор Добрев с номер 55. Балчев е с 13. За Спартак Ивайло Костов, т.е. Енчо Енчев с номер 1 на вратата. Той започна двобоя, бе заменен впоследствие от Ники Петров. Сега започва второто полувреме. С номер 9 Даниел Ангелов, 10 Георги Стоянов, 27 Живко Димов, 25 Димитър Стоянов, 14 Няголов и с номер 2 Димитър Георгиев, който в случая сега е отстъпил мястото си. Да видим сега обаче този изстрел на Ангелов, неточен. С номер 6 за първи път виждаме за Спартак Димитър Николов. Бесени Станков, една смяна само от тези, които стартираха двобоя. При тези 10 гола разлика, сега много силен удар от 12-я метър на Георги Стоянов, обаче добра намеса на Пенев и с помощта на градата отбелязваме поредно много добро включване на Георги Атанасов под ясното крило, четвърти негов гол и 21 на 10 за Локомотив. Тези от вас, които са пропуснали първата част, 8, вече 9 гради на сметката на Спартак, само че градите няма как да ги отчетем като коефициент на полезно действие. Мал шанс за сините, които и без това са доста усъкатени. Двама от най-добрите ми играчи отсъстват днешния двобой, което неминуемо оказа влияние върху тяхната игра. Опитният Рудан Попов, който е наказан за 3 мача заради постъпката му по време на финала за Купата на България в Гоце Делчев и титулярният по принцип вратар на Спартак Ерсин Хюсин. Докато за Локомотив отсъства единствено Димитър Пламенов, който няма да играе и до края на шампионата, тъй като е отпътувал за Норвегия. Сега поредно постепенно нападение. Димитър Стоянов намери начин все пак да стреля между Балчев и Галин Найденов, но атаката му безпряна. Отново сарийски сигнал. 9 метра ухвърляне пак за Спартак. Георги Стоянов опита технично, така, доста интересен прием на Балчев. И сега ще си почине за 2 минути принудително на скамейката. Нещо средно между борбата и кетча бе изпълнението на Балчев, който сега се усмихва, но оставя съборници с човек по-малко възможно за Спартак. 2 минути, чистено преимущество, да видим как ще го реализират. Просто е населено там в центъра на отбраната на Локомотив. Трудно би могъл да пробие Димитър Стоянов. Колкото и да се бори, виждате каква битка е там с Галин Найденов. Георги Стоянов сега най-сетне е към оставения непокрит младок Димитър Николов. Той обаче недобисмено да стреля и Стоянов го прави. Бележи четвъртия си гол. От началото му двобоя 21 на 11. Поддържа се тази разлика от 10 попадения, която случайно напълно устройва шампиона Локомотив, който ви казах вече със сигурност ще иска да приключи серията в два мача. Удар на Чернев сега през човек и добра намеса на Енчо Енчев. Една минута все още има числено преимущество. Хамбалисти в синьо. Димитър Стоянов буквално бе туширан тук. Още едно 2 минути наказание. То сега остава с 4-ма. Нещо рядко срещано в хамбалното ни първенство. Интересен момент. 50 секунди Спартак ще имат числено преимущество. 6-ма срещу 4-ма полеви играчи.
Нарушението бе на Георги Атанасов. Георги Стоянов едва ли ще има проблем да реализира тук. Но ето отново втори негов пропуски. Те се трупат пропуските. Само 4 хамбалисти бяло-черно срещу 6 в синьо. Интересен момент. Тя може да играе за време. 40 секунди. Прекалено самоуверен бе тук Георги Стоянов, че ще реализира и прати топката над вратата на Михаил Пенев. Ето, дори успяха да се сдигнат до положение, само че не успя пак да го реализира. Възможно сега за Димитър Стоянов и първи негов гол. Виждате в коя 35-та минута Димитър Стоянов открива гол от сметка 21-12. Изтече наказанието на Балчев, той се връща, но все пак продължава да има чисто преимущество Спартак. Още минута поне. Ако успеят да стигнат до атака, тъй като Локомотив ще разиграва бавно. Или пък ще атакува. Ето сега хълбочен удар на Чавдар Чернев през Живко Димов. Добро като замисъл, но не толкова добро като изпълнение. Топката е фаулт. Имат на разположение 40 секунди. Бърза обаче Стоянов и бележи. Петия негов гол, 21-13. Тук обаче мисля, че Локомотив ще задържи топката до влизането на шестия си играч. 20 секунди още. Чернев сега леко разсеян към Теодор Добрев. Много Чавдар Чернев. Атакуват и тук с плонш се опита Димитър Грозев да вкара. Не успя. Още не 2-3 секунди и в игра се завръща вече Георги Атанасов. А точно в този момент сигнал и контратака. Грозев сега сам срещу Енчев. И отлична меса Енчев, обаче атаката не е свършила. Възможно за добавка отново невероятен Енчо Енчев. Прекрасни две намеси на стража на Спартак, който вдига сега победоносна ръка. Нова грешка обаче на хамбалистите в синьо. Грешка тук на Найденов. Виждате колко грешни подаване. Живко Димов бележи. Поразиграха се малко и двата отбора. 21-14. Стопиха два гола от пасива си. Живко Димов с 4 попадения, толкова има и Димитър Гюриев, а с 5 топ реализатора на Спартак е очаквано Георги Стоянов. Докато в противниковия лагер с 5 попадения е Тансериусно, който обаче сега е на резервната скамейка. Балчев към Чавдар Чернев, отново Грозев оставя сам и отново Енчев. Много силно начало за Енчо Енчев. 3 поредни спасявания на стража на Соколите. Така им вдъхна полъх на надеждата. Да видим доколко ще успеят да се върнат в матча. 7 гола е предавател Локомотив. Отново Георги Стоянов. 8 минута от началото на това второ полувреме. Живко Димов сега бе издържан. Трябва да внимава Галин Найденов, тъй като вече има жълт картон и едно двеминутно наказание. Продължава с грубите изяви. Живко Димов търси позиция за стрелба с поразяващата си лява ръка и бележи петия си гол, 21-15. Има някакъв свеж напредък в играта на Спартак, но точно в този момент, когато те посъкратиха малко аванс, е правилно тактически Никола Карастоянов взима своето прекъсване твърде рано в тази 38 минута, но много на време, за да спре подема в противниковия отбор, най-вече за да се успокои своите възпитаници. Да, от началото на тази втора част Спартак са обелязали 5 гола, Локомотив само 2. Все пак заслужават адмирации и Соколите, че не се предават.
Така и би трябвало да бъде, да се борят до последно. Край на прекъсването. Чавдар Чернев сега в ролята на разпределител и Балчев. Опит за стрелба на Атанасов, без държан, не успяха. Възможно за контра на Спартак и отлично изпълнение тук на младият Димитър Николов. Първи негов гол, 21-16. Радост тук по трибуните за привържениците на хамбалисти в синьо. 5 гола от 10, така наполовина свалиха разликата. Да видим Локомотив обаче как ще отговори. Балчев към Чавдар Чернев без трима и отлично изпълнение на ветерана. Първи негов гол в този двобой за опитния Чавдар Чернев. 22-16, доста дълго време не бяха отбелязвали. Но пък ето вижда всякаква груба грешка и оставен сам. Отново невероятен, невероятен Енчо Енчев. Буквално с намести си в това второ полувреме. Определено обезкуражава хамбалистите на Локомотив. И отново атака за Спартак. 22-16. Георги Стоянов право този път в тялото на Михаил Пенев. Балчев през трима успя да отбележи, въпреки че бе задържан. Пети негов гол, 23-16. Виждате само за около минута Локомотив как бързо обеляза два гола и отново направи предината си по-комфортна, 7 попадения. В тази 40-та минута, 20 минути до края на този първи полуфинален плейоф от републиканската ни хандбална група между шампиона Локомотив и Спартак. Солиден аванс за символичните домакини. Играе се до 2 победи от 3 мача. Вторите срещи са, както казах в началото на нашето предаване, на 13 август. Следваща събота. Нова грешка сега при разиграването на Живко Димов. Възможност за Локомотив. Чавдар Чернев е изведен в отлична позиция и няма как да сгреши такъв опитен хамбалист като него. Второ попадение, 24-16. Три поредни гола за Локомотив. И второ двуминутно отстраняване на хамбалист от Локомотив. Сега обаче да видим дали ще бързат хамбалистите на Спартак или... Има време достатъчно. Ако успеят отново да върнат пасива се до 5 гола, сега тук не успяха да се разберат какво точно трябва да стане в атака. Димитър Стоянов и Здравко Славов. И виждате колко лесно, вместо да атакуват, да опитат да вкарат един или два гола при численото преимущество, дори инкасират гол сега. Георги Атанасов, пети негов гол, човек по-малко, Локомотив прави отново разликата 9 гола и виждам сега реакцията на Весене Станков. Да видим дали ще бъде зачетено това хубаво попадение или имаше серийски сигнал точно в момента, когато топката влезе в мрежата на Локомотив. Тайм-аут. Еми да, трябваше да реагира наставникът на Спартак. За минута, минута е нещо, 3 гола за Локомотив и от 5-6 гола разликата отново е 9. Определено по-млади, по-неопитни са хамбалистите на Спартак. И в такива моменти се проличава кой е по-опитният отбор. В движение може да сменя тактиката и видяхте предното прекъсване преди няколко минути на Никола Карастоянов. Какъв ефект имаше за буквално броение минути. Локомотив отново възстанови статуквото.
Още минута и 15 секунди. Спартак ще имат числен превес на терена. Живко Димов сега отново града. За късмет обаче Владимир Няголов бе наблизо и успя. Ето сега открива головата си сметка. 25-17. Имат още време. Хамбалистен Спартак за още една атака с човек повече. Видим как ще процедира Чернев сега. Той е с топката към Георгия Танасов и Теодор Добрев. Най-сетне той се разписва от началото на двобоя. 26-17. 30 секунди възможност за Спартак в малко по-разредената отбрана на съперника. Георги Стоянов много добре блокиран от Балчев. На време отскочи. Тук ще изпълня молбата на Бранимир Балчев, тъй като преди началото на двобоя има възможност да разговарям с него. Заяви, че е готов не на 100, на 110%. И той най-вече благодарение на отличната работа, която са свършили лекарят на футболния клуб Черноморе, доктор Стефан Петров и физиотерапевта Виктор Бумбалов, които се грижат за неговото възстановяване. Сега отбелязваме поредната добра намеса на младия Пенев. Отново той със шпагат успя да спре този удар на Димитър Стоянов и вече числено равенство на терена. Мисля, че тук беше така разковничето на този двубой. В началото на това второ полувреме Спартак хубаво тръгна, но много бързо им бе прекършен устрема от далеч по-опитния отбор на Локомотив. И от разлика 5 гола отново тя стана 9. А вече се наближаваме средата на това второ полувреме. Чернев към Найденов. Балчев. И сега Георги Танасов добре финтира, заблуди. 6-ти негов гол. 27-17. Смяна Енчо Енчев обе дадена почивка. В игра се появи отново младия Николай Петров, който също имаше добри изяви първото по време. Смяна и състава на Спартак. Даниил Ангелов заменя Димитър Стоянов. С номер 9 се появява на терена. Трудно ще стане там с тази атака на Няголов. Казах вече за Русовото превъзходство. И сега отлично изпълнение. 27-18. Чавдар Чернев обаче отново бързо възстановява разликата от 10 гола в тази 45-та минута. Стоянов отново през центъра. Не се отказва. Въпреки, че там е най-населено. Отново много силен удар, обаче внимаваше Михаил Пенев. Успя да... Грешка сега обаче на Чернев. Ще успее ли Стоянов да поправи грешката си? Много технично, да. Бележи 6-ти гол, 28-19. Тук обаче ще има прекъсване, тъй като играч на Локомотив. Виждам, че е на земята. Това е Балчев. Много бързо се изправи. Медицинското лице сега тръгна да му помага. Неволен сблъсък там между него и хамбалист на противниковия отбор. И тук Никола Карастоянов взима второто си прекъсване в това второ полувреме. Явно може би за Бранимир Балчев е взето това прекъсване, за да се възстанови напълно. Мисля, че в окото получи лека травма. Максималист е Никола Карастоянов, така че въпреки, че отбора му води с 9 гола, явно не е доволен от показаното през тези първи минути на втората част. Виждам сега, че нася корекции. Също обяснява и Весене Станков. Въпросът е да го слуша внимателно неговите възпитаници.
Така, Балчев наистина ще седне на пейките за малко да се по-успокои след този сблъсък. Появява се с номер 20. Костадин Иванов и Станислав Добрев се завръща. Така, край на прекъсването. При резултат 28-19 за Локомотив и владение в тяхна полза. Видим сега най-вероятно чрез Теодор Добрев. Не, той също скъси дистанцията към центъра. За малко тук Чернев да загуби владението на топката. Направиха го, но 9 метра ухвърляне. За първи път виждаме и Лазар Лазаров, номер 40 за Локомотив. Дава шанс, когато Стоянов на всички свои играчи. Опита се сега. Тук с голяма доза щастие Костадин Иванов успя да... Ето виждате как се радва, че успя да си извоюва 7 метра ухвърляне. Опитният Чернев ще го изпълни срещу него младия Николай Петров. И добра намеса на младия страшен Спартак. Браво. Запази самообладание. Така, след това устраняване за 7 метра от ухвърляне, Спартак 2 минути с човек по-малко. И пасив от 9 гола. Добро изпълнение. 11-та града. Продължавам да ги броя. Този път в актива на Здравко Славов. Естествено, това със сигурност може би ще бъде едно от оправданията. Сега обаче Костадин Иванов бележи втори гол. 29-19. Пивота на Локомотив. Може би най-мощният и най-здрав играч на терена. И отново Георги Стоянов към Здравко Славов, който в ролята на разпределител доста сега трябваше да се поразтегне тук Стоянов, за да стигне от топката. Виждате колко е агресивна е защитата. Тук обаче именно Костадин Иванов сега мисля, че стъпи на криво. Дано да не е искал, че оглезен. Може би ще се намеси тук медицинското лице, да видим, изправя се на крака. Да, според двамата съдии, Звезденин Йончев и Светослав Йовчев от Велико Търново, които мисля, че нямат много работа в този двубой. И делегата Иван Башев от Габрово на Българска федерация хандбал. Не, Теодор Добрев е този, който е пострадал, подпомаган от Костадин Иванов и ще седне на пейката. Дома няма нищо сериозно, че предстоят доста важни мачове за Локомотив. Определено вглезена е проблема. Да, и сега ще му бъде оказана медицинска помощ. Отново сирийски сигнал. 40 секунди още ще бъдат с човек по-малко. Хамбалистите на Спартак. Ангелов. Много към Славов, Даниел Ангелов. Успя да реализира тук. Пребори се добре Здравко Славов. Имаше сирийски сигнал. Продължава атаката. 20 секунди още. И ще успеят да задържат топката в своя владение сините. Георги Стоянов едва ли ще изчака. Тук обаче да крачки и прибърза отново. Така, готов е Живко Димов да се появи в игра. Поредна добра намеса на вратаря Николай Петров и вече двата състава са в пълни състави. Десет гола пред за Локомотив.
Едва ли може да стане нещо, което да ни изненада до края на двобоя. Повтарям, че в другата полуфинална двойка доста по-равностойна, поне според мен. Добруджа Добрич ще има домакинско предимство срещу Чорда фон Габрово. Сега добра намеса, отново играч лежи на терена. Тук не успяха да се възползват железничарите. Изправи се Даниел Ангелов, също се държеше за крака. Георги Стоянов сега е фаулиран от здравия Костадин Иванов. Трудно, трудно успява да стигна до добри позиции за стрелба. Сега го направи Ангелов и отбеляза първи негов гол. Вижте кога успява да се разпише Данил Ангелов в предишното издание. Може би бе откритието след влизането си във второто полувреме. Така със сигурност Ямо Теодор Добрев няма да се появи до края на този двобой. Ямо травмата е малко по-сериозна, отколкото предполагахме. Чавдар Чернев сега. Обаче нещо рядко срещано, такава грешка за такъв опитен хамбали, за възможност сега за Спартак и този път Греда, но с нейна помощ топката е в мрежата. Попадението е на Владимир Няголов, прави резултата 29 на 21 в полза на символичните домакини. Напусна Няголов сега. В игра за първи път с номер 7 виждаме Кристиян Методиев, също едно от младите попълнение на отлична намеса на Николай Петров. Успя да затвори добрия гъла тук с тази атака по лявото крило. Грешка, но шанс за Здравко Славов. Лека по лека Никола Карастанов изваря почти всичките си основни играчи. Явно за да ги предпази най-вероятно от травми. И все пак да видя колко може да разчита на тези, които по-рядко се появяват в игра. За сега и те успяват да поддържат тази разлика. 12-та Греда, 13-та вече за Спартак. Георги Стоянов отново. Станислав Добрев сега имаше добра възможност за стрелба. Отказа се и ето виждате. В последния момент се подвълми. И топката е притежание вече на съперника. Поразкъсаха се вече двата отбора. Отново Живко Димов. Този път много добре видя къде стои вратаря Михаил Пенев и бележи 29 на 22. А виждам, че Бисени Станков сега напълно спокоен. Явно е поизчерпал средствата, с които може да повлияе на изхода на този двобой. 7 гола е разликата. Отново Стоянов. Тази 52-а минута вече на двобоя. Много дълъг пас на Михаил Пенев. Успяха обаче да стигне до адресата. Отказаха се от тази бърза контра. Станислав Добрев не се разбраха тук с Лазаров. Все пак прозвуча сигнал. Не е доволен президента на Спартак тук Росен Добрев. Малко повече от 7 минути до края на този двобой. А Локомотив Варна върви уверено към рекордният си 71-ви пореден успех. Възможно сега за контра на сините. Ще успее ли тук? Разтегна се Станислав Добрев и се реваншира за грешката си преди малко. Прави впечатление, че няма някой да се е откъснал с голяма резултатност. С по 6 гола Живко Димов и Георги Стоянов. Толкова има и Георги Атанасов. Балчев е с 5. Юсню също с 5. Чернев сега е фаулиран. Има претенции Здравко Славов към съдийското отсъждане. 7 метра ухвърляне, полза на Локомотив. Няма да има 2 минути наказание. Номер 11 Кирил Савов. Ще има възможност да отбележи втория си гол. Прави го. 30 на 22 за Локомотив.
Георги Стоянов отново се бори там с вятърни тенелци в състава на Локомотив. Не се отказва обаче. Упорито продължава да пробива пред центъра. Сега буквално бе прегазен от Костадин Иванов, който също получи травма. Сблъскаха се неприятно двамата, може би в слабините. Нарушението обаче определено бе на хамбалиста в бяло и черно. Изправя се. Да, точно така в болезнена част, но ще бъде заменен. Гален Найденов го сменя. Може би втори играч на Локомотив няма да може да доиграе двубоя след контузията в глезена на Теодор Добрев. Грешка. Георги Стоянов успя да намери младия Николов, който 14-та града вече за Спартак. Продължава да ги целят с завидно хладнокръвие градите. Лазаров сега и отбелязва първия си гол. Се появи като резерва. 31 на 22 и Веселин Станков не издържа тук. Взима правото си на тайм-аут. При тази разлика трудно е, просто ще успокои своите играчи. Виждаме го, че дава указания, докато в Локомотив определено настроението е доста по-приповдигнато. Вече с една крачка по-близо до суперфинала. А суперфиналите са предвидени за 4, 11 и 18 май по програма, като отново се играе до две победи от три мача. Домакинско предимство ще има по-предно класиралия се отбор. Със сигурност това ще, ако бъде Локомотив, ще бъдат железничарите. Последните години техните титли обикновено се печелят се като гостите, като те приключват още във втория двубой. Край на това прекъсване. 6 минути до края на този двубой. Полуфинален плейоф първи от републиканската ни хабална група. Шампион Локомотив води на Спартак с 31 на 22 и е на път да победе в серията с 1 на 0 победи. Да ви припомня, че втората среща е следваща събота, 13 август от 17 часа в залата на Първа езикова гимназия и отново, разбира се, ще може да наблюдавате пряко в ефира на B1B Action TV. Сега поредна постепенна атака на Спартак. Поразбързаха се малко играчите в синьо, може би доста по-рано трябваше да го направят. Добра игра на Михаил Пенев сега, имаше възможност да реагира. Добра видимост. Добрев сега с Чавдар Чернев. Доста игрово време не са двама от най-опитните играчи. Точно 5 минути до края на този двобой. Единствената въпросителна е с колко гола Локомотив ще победи днес. Чернев сега. Този път ударът му облиза градата от външата страна обаче. В пълен състави са. Ето сега отново младия Димитър Николов му е дарен шанс да пробива под дясното крило. Адмирации за двамата треньори, че дават възможност на младите си играчи за по-дълго игрово време да се обиграват. Славов към Георги Стоянов. Отново града 15-та. Да видим, явно това ще е рекорден брой уцелени гради в двубоя от родното първенство. Чавдар Чернев. Отново той има възможност за неговите хитри удари, хълбочни така наречени. Удар сега и града за Локомотив. Добрев, но добре се намеси вратаря Петров. Живко Димов много технично успя да промуши топката между краката на младия Пенев. 31 на 23. С този седми гол Живко Димов стана реализатор в днешния двубой. Поне до момента.
Сега по същия начин Лазаров успя да добута топката, бих казал, във вратата на Спартак. Отново се възстановява статуквото и Веселин Станков тук рискува. Интересна ситуация. Без вратар играят Спартак. С 7 полеви играчи. Вабанк. 16-та града за Спартак. След удара на Няголов. 9 метра ухвърляне тук. Георги Стоянов бърза. Безпомощен е тук. Пред него е мощен шут. И за него е 7-ми гол. 22 на 24. Тук обаче на опразнената врата. Много хитро се усетиха. Камбалистите на Локомотив. 33 на 24. Така че този риск не се оказа много оправдан. Реализираха, но пък бързо допуснаха гол. Продължава обаче да упорства Веселин Станков. Отново без вратарца Спартак. Този път с помощта на градата бележи Благовест Димитров, който преди малко се появи на терена. 33 на 25. Доста голове в последните минути. Две остават до края. Добра резултатност, след като доста по-слабо започна тази среща от към попадения. Добрев сега се извисява и добра намеса на Николай Петров. Но трябва да отчетем, че топката бе в неговия обсек. Отново излиза вратаря и Спартак продължават по същата схема. 7 полеви играчи. Рядко наблюдаваме такъв тактически прием в родното ни първенство, но Веселин Станков няма какво да губи. По лявото крило сега е свободен Кристиян Меториев. Не получи. Георги Стоянов отново ще реши сам най-вероятно да завърши. Този път Пенев обаче проследи много добре начина му на засилване и възможност за Локомотив. Чавдар Чернев. Отлично изпълнение за ветерана. Негов пети гол. 34 на 25. Бързат веднага хамбалистите на Спартак да изпълнят центъра. И отново, кой ли ако не е Георги Стоянов тук. Живко Димов с поразяваща си лява ръка се отказа. Наблизаме вече в последната минута на двобоя. Фаулиране там Даниел Ангелов. Стоянов в последния момент бе блокиран и 2 минути наказание сега. Няма да бъде зачетено това попадение в празната врата на Спартак. Така че Локомотив ще доиграе този двобой с човек по-малко, едва ли е от някакво значение. Водят с 9 гола шампионите. Както ви казах, ще запишат рекордната си 71-а поредна победа у нас. Грешка обаче при това разиграване. Влезе Ники Петров и срещу него е Станислав Добрев, който много-много, така бих казал, лежерно изпрати топката в тялото на младия вратар. А Георги Стоянов не е толкова милостив, обаче бележи 8-ми си гол, става реализатор, прави разликата 8 гола, 34 на 26. Последни секунди на тази среща. С човек по-малко ще стрелят ли? Не, пропуснаха. И в този момент продължава последния серийски сигнал. Локомотив Варна победи Спартак Варна с 34 на 26 в първия полуфинален плейоф от републиканската ни хандбална група и повежда с 1-0 победи в полуфиналната серия. Ще се видим отново следващата събота от 17 часа, когато Спартак ще приеме Локомотив в залата на Първа езикова гимназия. След като видите най-интересните моменти, очаквайте и интервю с двамата треньори на Локомотив и Спартак.
От нас е щастливия наставник на Локомотив Варна. Честита победа. Първи полуфинален плейоф. 34-26. Доволен ли сте от това, което видяхте? Благодаря. От първото по време, да. Второто по време така излязахме доста разконцентрирано и така допуснахме много леки голове. Но това е наш проблем от много отдавна. Така второто по време играем доста по-слабо от началото, защото губим мотивация, губим концентрация. Видяхте, че още първото по време ворехме с 10 гола. Така че не е нещо, което ни се случва за пръв път. Като цяло съм доволен от първото по време. Второто малко така по-слабичко играхме. Дарахте шанс отново на всички млади състезатели, които можеха да се появят. Аз всеки матч давам шанс на младите състезатели. Някои от тях те се доказват, други не, но в крайна сметка за това и тренираме, за това им даваме шанс на такива матчове, все пак това е полуфинал, за да могат да израстват като състезатели и да вървят напред. 71-и пореден успех. Очаквате ли и следващата събота да увеличите серията във втория полуфинал вече в залата на съперни? Абсолютно да. Мисля, че ще играем още по-концентрирано, отколкото днес. Пак казвам, играхме доста добре първото по време, така че мисля, че повторим същата игра и ще победим лесно и втория матч. Благодаря, желая успех. Благодаря. Това беше Никола Карастоянов. Сега очаквам тук до мен и Веселин Станков. Сега вече до мен е наставника на Спартак Варна, Веселин Станков. Господин Станков, загубихте първия полуфинален плейоф като гости. Предполагам, не сте доволни от това, което видяхте като игра. Мисля, че нашия отбор игра силно първите 15 на минути. Второто по време също имахме доста силни минути. С колегата от Локомотив второто по време се надвъгахме с различни схеми на игра. С два пивота, с 7 човека. Нали? Пробвахме. Първи матч е... Искам да благодаря на отбора, че игра събрано. Искам да похваля двамата ни вратари. Днеска лично за мен им пише отличен 6. Така, имаше лек импулс в началото на второто по време, съкратихте от 10 на 5 гола разликата. Появи ли се и там искрица надежда или? Сега за надежда... Поне проявихте характер. Да, ние проявихме характер. Подема дойде от вратарите, също така повторям се, но тяхната схема на игра с двама пилота във второто по време на улесни. Оттам смъкнахме те 5 гола. Мисля, че тогава трябваше да заиграем гол за гол до края и да свършим реално 5 гола, 4-5 гола разлик. Накрая станаха, мисля, че 8 или 9. 8. Да, но има втори матч. Надявам се. Какво да очакваме от него? Си извлечем полуките от първия. Ще го гледаме, това, което мога да кажа. Да си направим един анализ, един разбор. Да видим къде имаме потенциал в играта и да го използваме максимално добре. Няма да може да използвате отново Йордан Попов. Хюсеин, връща ли се? Да. Той ще се върне, но с тая конкуренция, която става при мен във вратарите, не знам вече на кой да залагам. Благодаря, желаем ви успех. Моля. Това беше Веселин Станков. Така, Локомотив победи Спартак в първия полуфинален плейоф от републиканската най-хамбална група. От мен и от целия екип ви пожелавам приятни минути с програмата на B1B Action TV.